И 5 минути до връх Ботев. Колата се вижда отсреща. Тук са кравите. Среща има коне. Почнаха едни грамотевици наблизо се чуват. Какви големи звънци имат те. Тук имаш едни кучета, да подгонят пак. Има Фрея. Тя Фрея замина там от друго куче. Добър ден, кравички. На къде сме? Нагоре ли? Нагоре, нали? Добре. Вече не сме най-бързите. Двама назад минаха. Нещо взехме да... Без подготовка с малко си каза дума този път. Дрън. Да. Хайде до после.